Хей, шницели! Моля ви, абонирайте се за мен във V-Box. Мерси! Ей, хубава светлина! Здравейте, аз съм Диди и съм влюбен! А това е Хикенщикен. Така, първо искам да кажа, добре дошли в най-известната стая с най-известното легло. Всички постоянно ме питате за него, ето ви го на! Знам, че всичките ви мечти се въртят около това да има въпроси и отговори, така че ето ги. Те имаме изключително много работа, така че нека да започваме интро. И трябва да си видя сценария. Та нека да започнем от Vlogbox. Шидери ме пита как съм. Окей. Емилия Цанкова ме пита колко човека ме снимат по време на влог. Ами и всички вие знаете, че имам шниц екип, който се занимава с това аз да изглеждам поносим. Понякога се справят, понякога не, това е живота. Те обикновено има гримьор, осветител, оператор, асистент, продуцент, 50 цент. Така да е, доста хора има около мене. Борислав Вангелов ме пита какъв парфюм използвам. Принципно съм огромен фен на Кензо, само че не ми се дават винаги 130 лева, примерно, за да го имам. И от време на време ми се случва да си купам някакъв нов. В началото на годината мисля, че с Боряна от Боби Змейка потидохме в мола на държавата. Това е България мол. И обикаляме и гледаме някакви глупости. И влизаме в един магазин за козметика, разбира се, и виждаме някакви парфюмчета и така нататък. Та си купих един, който все още използвам всъщност, който е от някакъв Буабак. Или нещо така, абе мирише хубаво и мирише на хубав мъжки парфюм. Фелци, фелци... Виждате ли го? Виждате ли го? Фелци, фелци... Фелисити... След тая. Всеки път, когато погледна името му, решавам да си представя някаква италианка, която рекламира продукта и просто каза Фелче! Да, баси фантазията им. Така, Заприян 19 ме пита дали съм се напивал яката. Заприяне, говориш с човек, който не прави лоши работи. Не пия, не пуша, по жени не ходя. И въпроси от YouTube. Така, Костадин Илиев ме пита, Андре или Криско? Дори не е нужно да отговарям, за да разбереш. От нашата среща остана нещо. Да, мисля, че е ясно. Елсим Бокс. Ме пита, какво смяташ за One Direction? Супер готини песни правят, определено им се получава, винаги са лъчезарни и весели и просто хубави са. В един момент започват да правят малко по-еднообразни неща, обаче пак им се получава, така че са готини. Те са кют, музиката им е кют, всички са кют. Дани Джоа ме пита, защо да не направя клип с баба? Нямам прав клип с баба. Исусе Христе, Боже мой, накарай го да си чуе думите. Той ще вземе нож и ще го забие право в сърцето ми. О, баба. Въпроси от ПМС. Цвети Кокети ме пита, какво ще направиш, ако някой дойде при теб с лудо изражение и ти каже, че има подарък за теб? Определено ще ме шашне, обаче ще бъде мило и ще бъде кют и ще бъде някакво... Винаги ми е готино, като някой дойде при мен и се запознаем. Виждам, че има някои шницели от вас, които ме виждат по улицата, обаче никога не ми казват здрасти. Толкова ли е трудно да дойдете при мен и ми кажете здрасти, няма да ви се обидя, може да се снимаме даже. Георги Георгиев ме пита, кои са любимите ми нездравословни рецепти. Мислих си да направя клип за това, обаче явно ще стане във въпрос. Едно от нещата, които обичам повече от летящите планета, това са нездравословните храни. И мога да ви кажа най-добрата рецепта как да си направите нещо супер сладко, супер лесно. Слушате ли ме внимателно? Взимате блокче шоколад, мажете го с течен шоколад отгоре и после слагате още едно блокче шоколад и ето ви шоколадов сандвич. Толкова е просто, че чак е гениално. Така, имам изключително добър съвет за хората, които са на диета в момента, за да отслабват за лятото и им липсва пицата. Тайната е да си вземете две парчета пица и да ги сложите едно върху друго и да ги изядете. По този начин стомаха не знае. Е, това бяха въпросите за този път. Ако искате да ме попитате нещо, коментарите са изцяло ваши. Споделите канала ми най-накрая. Какво ви пречи, споделите и клиповете даже. Това, което няма да забравите, разбира се, да се абонирате за мен във Facebook, Twitter, Instagram, моята фотографска група и студио, както и за Vlogbox и YouTube. Няма повече да ви говоря глупости, защото очевидно апарата ми ще реши, че отново ще се изключи за 30 път днес. Така че ви оставям, аз съм Диди, това беше Хикенщикен.